Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи вахда, вассалату вассалам аля ман ла набия ба'да. Скъпи братя и сестри, мюсюлмани, искам да внеса малко яснота и пояснения относно ползата за изучаването на арабски език. Всички знаем, че арабският език е езика на исляма, езика на Корана и езика на сунната на пратеника Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Ето защо и шейхул ислям Ибн Теймия рахимахуллах е казал, че арабският език е част от религията. Религията ислям и изучаването му е задължително, защото действителното разбиране на Корана и сунната е задължителен въпрос. Тоест не може да бъде разбрано, освен ако човек не разбира арабски. И задължителното или задължението не може да бъде изпълнено, освен с определени средства. Понякога тези средства също стават задължителни. Тоест, например, намазът ни е задължителен. Намазът е задължително за всеки един мюсюлманин, всяка една мюсюлманка. Но средството за да бъде изпълнен намаза е именно абдестът. Без абдест човек няма как да изпълни това задължение намаза. Тоест и средството става задължение. Следователно, за мюсюлманите е станало задължително да знаят този велик език. И да го разбират, и да го разпространяват, и да го учат. Особено за хората, които търсят наука. Търсят ислямска наука. За учените, за учениците, за студентите. Най-вече за тези, които искат да изличат шериатски постановления. Становища от Корана и сунната. Ето защо и Ал-Асма'i е казал следното. Наистина най-страшното нещо, от което казва се страхувам за изучаващия знание, е той да няма познание в езиковата гледна точка, в езиковото разбиране, граматиката, морфологията, да няма познание в арабски език като цяло. И в резултат на това той да се вписва в думите на пратеника алейхи салату вассалам, който е казал: "Мен кадзаба алейя фалятабавва миқъдаху фин-нар", който мишлено излъже за мен, нека да си подготви място в огъня. Аллах да пази. Това се отнася за тези хора или за този човек, който вижда, че Корана е на арабски. Вижда, че исляма, за да се разбере, задълбочено, трябва да има познание в арабски език. Корана е на арабски и умишлено да не искаш да приемеш и разбереш този език. Ето защо и пратеника алейхи салату вассалам, той не е грешил граматически. Така че когато човек разказва или разказвате за пророка Мухаммад салаллаху алейхи ва салям и правите граматически грешки, докато разказвате, тогава човек се счита за излъгал. Излъгал като цяло за Корана и сунната. И затова задължително е станало изучаването на хората, които търсят наука в исляма, да имат ислямско познание в религията на Аллах и да не говорят за Корана и сунната, да не говорят за книгата на Аллах, да не говорят без познания, да не говорят без да имат някакви арабски или езикови науки, толкова колкото им трябва от останалите науки. Ако човек говори за книгата на Аллах или сунната на пратеника алейхи салату вассалам без знание, без да знае техния език, без да знае арабски, тогава той е постъпил погрешно, независимо дали е бил прав в това, което е казал или е сгрешил. Тъй като думите му са за религията, а в религията не е позволено никой да говори за това, освен съзнание. Религията включва разбиране на думи и действия. Разбирането на арабски език е начинът да разберете думите на исляма, а разбирането на сунната е начинът да разберете действията на исляма. Именно поради тази причина учените, скъпи братя, са единодушни, че арабските науки са част от религията. А арабските науки са част от религията, да. И без арабски език няма да има човек задълбочено разбиране на исляма. Затова съветвам всеки един, който има желанието да разбира религията на Аллах малко по-задълбочено, нека да вземе основните средства за разбирането на арабски език, за да разбере и повече от религията ислям. Баракаллаху фикум.
Allah da доволен от вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатух.